холмогорски яйца, сега ще ги овоскопираме. Сега, както казахме при едрите породи, е нормално. Номер 3, бял холмогорски, абсолютно неоплоден. Неоплоден. Оплоден. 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 Оплодено. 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 Абсолютно неоплодено. За съжаление, тия яйца са доста скъпи птици. Оплодено. И ми адски е неприятно, когато това също е неоплодено. Това е добре. Това е добре. Това е неоплодено. Това е добре. Това е добре. Това е добре. Това хич не е добре. Това е оплодено. Всичките яйца тук са от холмогорска гъска, бели, с номер 3. Защото имаме и други бели от холмогорска. Това е неоплодено, които са с номер 4. И те... Да, това го гледахме вече. Ами значи 21 или 2 яйца са 2, 4, 6, 7 са неоплодени.